Къде са децата на Панагюрище? Къде са нашите деца? След 7-ми клас немалка част от тях отиват в големите градове. След 12-ти клас още повече. Много от тях не се връщат. Почти във всяко семейство има дете, което е в Пловдив, в София или дори в чужбина. Не мога да ви обещая, че ще ги върнем тук. Мога да обещая, че ще направим всичко възможно да задържим тези млади хора, които са останали да се развиват в Панагюрище. А за тези, които са навън, това, което можем да направим, е да ги чуваме, да ги слушаме, за да разберем техните нужди. И първата крачка е да ги съберем тук, дори само за един ден. Да разкажат за себе си, да дадат идеи. Сигурен съм, че не им е безразлично в какъв град живеят бащите и майките им, бабите и дядовците им, братите и сестрите им. Градът, в който може би някога и те ще отглеждат децата си. Това, което можем да направим, е денят на децата на Панагюрище. Всяка първа събота и неделя на всеки август ще съберем децата на Панагюрище тук. Какво ще е различното? Това, че ще го направим за тях, спрямо техните нужди. Говорих с младите хора на общината и почти всички ми казаха, че няма какво да правят. Няма ги хората на тяхната възраст. Няма ги местата, на които да ходят заедно. Няма я социалната среда. Тук ще ги има тези неща. Тези умни и талантливи деца и младежи, които се реализират успешно в Панагюрище, в големите градове, та чак до Лондон, Виена, Амстердам и Вашингтон. Най-важното, ще има какво да правят, макар и само за 2 дни. Ще бъдем заедно, за да чуем техните истории и техните идеи. Ще намажем филия с лютеница, ще има розови домати и всички тези неща, които ги има само тук, у дома, в общия ни дом. Гласувайте с бюлетина 72 за нашият общ дом, община Панагюрище. Купуването и продаването на гласове е престъпление.